изпълнението на проект повишаване на административния капацитет на служителите в община Червен бряг, който е финансиран по оперативна програма административен капацитет, съфинансирана от Европейския съюз и Европейския социален фонд. Позволете ми да представя участниците на днешната пресконференция. Господин Мирослав Манов, заместник кмет на община Червен бряг, господин Георги Петров, заместник кмет на община Червен бряг, госпожа Антуанета Костадинова, секретар на община Червен бряг и ръководител на проекта, и госпожа Теодора Илиева, която е счетоводител на проекта. Позволете ми сега да дам думата на господин Георги Петров, който ще представи ролята на проекта за развитието на общината и как следствие на реализирането му ще се подобри работата на администрацията. Заповядайте, господин Петров. Благодаря ви. Здравейте всички присъстващи. Отново ви благодаря за това, че сте тук и присъствате за представянето на този проект. Настоящият проект, който ще чуете малко повече за него от неговият ръководител, е част от цялостната стратегия на община Червен бряг за подобряване работата на общинската администрация. Знаете, че имаме няколко спечелени проекта по ОПАК, този е един от тях, и чрез оперативната програма административен капацитет се стараем и ще се опитаме да подобрим работата на общината не само в нейната структура, нейната функционална структура, и в работата на всеки отделен служител, чрез повишаването на неговия капацитет, именно чрез тези обучения, които ще се изпълнят вследствие на този проект. Считаме, че с изпълнението на този вид проекти, финансирането и оперативната програма, административен капацитет, общината ще бъде доста по-подготвена в изпълнението на своите ежедневни задължения по обслужване на гражданите, а също така ще бъде доста по-подготвена за усвояването и на европейски средства в следващия програмен период. И ако може да обобщя ролята на всички тези проекти, които кандидатстваме, спечелваме и изпълняваме по оперативна програма административен капацитет, е да направи община Червен бряг доста по-професионална в своите ежедневни задължения и в това, което предстои в 2014-2020 година по линия на европейските фондове. Благодаря ви и ако може, на Тонета Костадинова. Благодаря на вас за присъствието и надявам се, че целият проект и неговата реализация ще бъде безкрайно полезен за общинска администрация, както и дейностите, които са към нея. Както разбрахте, проектът се нарича повишаване на административния капацитет на служителите на община Червен бряг. Самият проект е финансиран от оперативна програма административен капацитет по приоритет на ОС 2 управление на човешките ресурси и по приоритет 2.2 капацитета на компетентна и ефективна държавна администрация. Общата стойност на проекта е около 90 000 лева, по-точно 89 939 50 стотинки. Продължителността на проекта е 12 месеца, като крайният срок за неговата реализация е месец април 2014 година. Каква е целта на проекта? Най-важното. Повишаване на капацитета на служителите от администрацията, дейностите и кметствата в община Червен бряг. Чрез тази цел ще бъдат реализирани няколко специфични цели. Една от тях е повишаване на капацитета на служителите чрез подобряване на тяхната квалификация. И втората цел – подобряване капацитета на служителите чрез подобряване на тяхната мотивация. Всички знаем, че ще изпълним нещо, дори в личен план, към и в обществен, е необходима добра мотивация. Целевата група на проекта – това са служителите от общинска администрация, дейностите по общинска администрация, кметовете и съответно кметските администрации по населените места. Какво очакваме като крайен резултат, с който надявам се поздравиме след първото тримесечие след включване на проекта? Капацитета на служителите в община Червен бряг да се подобри, да се повиши квалификацията и разбира се да се повиши тяхната мотивация за да изпълняват своите служебни задължения. Дейностите по проекта, както са разписани с кандидатствата за тях, са пет.
Първата дейност е дейност провеждане на обучение в Института по публична администрация. Втора дейност, това е чуждоезиково обучение по разговорен английски език, различно от това чуждоезиково, което се предлага в Института за публична администрация. Дейност 3 е ефективно взаимодействие на служителите от местната администрация с хора от уязвимите групи. Дейност 4 подобряване на личната ефективност чрез обучение по ключови компетентности и дейност 5 – информацията за публичност. Започваме с дейност 1. Това е провеждане на обучението в Института по публична администрация. Съгласно проекта ще бъдат обучени 20 служители от администрацията по две ключови теми, които са страшно необходими на дневен ред в Института по публична администрация. 10 служители ще бъдат обучени по административно обслужване. Това ще бъдат хората, които пряко предоставят административни услуги. И 10 човека ще бъдат обучени по поддейност работа с електронно подписани документи. Както самото название на самата поддейност показва, това ще бъдат хората, които ще работят с електронно подписани или работят към момента с електронно подписани документи. Това обучение се предвижда да бъде през месец февруари. Втора дейност – обучение чуждоезиково по разговорен на английски език. Тази дейност се изпълнява в момента. Вие знаете, че 20 служители от общинска администрация в момента се обучават по разговорен на английски език на две нива. 10 човека са в групата на начинаещи, 10 човека са в групата на напреднали. Това обучение се очаква да приключи към средата на месец февруари. Следваща дейност, която така е доста важна за работата на администрацията, е ефективно взаимодействие на служителите от местната администрация с хора от уязвимите групи. Обучението ще бъде тридневно без откъсване на производството с обща продължителност 17 часа и има няколко основни цели, които ще ги споделя след малко. Те са разпределени в няколко модула. Какво ни накара да разработим проект и да включим тази дейност в проекта и съответно в обучението? Знаем всички, че хората от уязвимите групи, това са хората от неравностойното положение, все още не са достатъчно приети. И все още недостатъчно ние знаем как да се отнасяме с тях. Затова с тези ключови компетентности, които са вложени, съответно разпределени по модулите, смятаме, че ще се повиши чувствителността на нашата администрация, ще се подобрят практиките на нашите служители за административно обслужване, точно на тези хора, които са уязвими. Тези хора, които до сега под една или друга форма на непряка дискриминация, пряка, основана на обреждане или пък на някакви стереотипи. Дейността е насочена изцяло към служителите от общинска администрация, служителите от кметствата, като така големият обхват на тази дейност е, че трябва да бъдат формирани, да бъдат развити тези знания и умения за работа с хората с уязвимите групи, у всички служители. Това обучение ще съдържа малко по-висока степен на интерактивност, в смисъл, че ще се работи в по-малки групи, самото обучение предвижда реализация на ролеви игри, решаване на казуси, дискусии и други такива интерактивни методи, които гарантират пълноценното участие на всеки от обучаемите. Модулите, които са предвидени, са три. Обществени процеси, водещи до маргинализирането на определените групи, специфика и принципи на функциониране на уязвимите групи и, разбира се, една от най-важните модули – идентифициране и преодоляване на личните пречки за ефективно взаимодействие с представителите от уязвимите групи. Тук обучаемите ще бъдат 120. Може би в самото начало би трябваше да кажа, че целевата група, общия брой обучение на хора, които ще бъдат обучени по този проект, са 360 обучаеми. Вие сами знаете това от размера на нашата администрация, означава, че някои от служителите
ще бъдат обучени по един, два или три модула, в зависимост от спецификата на тяхната работа. Следващата дейност, която е заложена в проекта, много интересна, одобряване на личната ефективност чрез обучение на ключови компетентности. Това, за което говорим, е страшно актуално, сега, когато се попълвате личните планове и съответно се прави оценка на дейността на всеки служител. Тук са заложени да бъдат обучени 160 човека по ключови компетентности, които са свързани с качественото и в срок изпълнение на техните функции. Общата цел на това обучение е създаване или, ако не, ако е създадено усъвършенстване на ключови управления, ключови управленски, оперативни и организационни умения. Обучаемите ще получат практически знания и умения за учене през целия живот, това, което на нас не се намага непрекъснато, за развитие на собствения техния личен потенциал и професионално обучение. Обучението е разделено в 4, в 5 модула, тук сме пропуснали единия, но ще го коментирам него. И важна част от неговото, от провеждането на самото обучение ще бъде накрая оценката за неговата ефективност, която ще бъде направена на края на обучението. Обучението ще бъде реализирано в рамките на 18 учебни часа, без откъсване на производството в 3 дни. Като включва следните модули: справяне с конфликти и решаване на проблеми. Тук целевата група са 40 служители от общинска администрация, разбира се и служители на кметската администрация. Втория модул е ефективно лидерство, което е насочено към ръководните ни служители. Ще бъдат включени 15 обучаеми. Третия модул, който сме пропуснали тук, е лична ефективност. Ще бъдат включени 25 човека, като този модул ще бъде насочен към ориентация към резултатите и практическата подготовка на изготвяне на документи, това, което всички вие правите непрекъснато. Особено важен е следващия модул, това е екипната ефективност, там ще бъдат включени 40 човека като обучаеми. И новата рамка на компетентностите, там също ще бъдат включени 40 човека от всички обучаеми. Последната пета дейност, част от която в момента изпълняваме, това е информация и консултантски проект. Тя включва провеждане на пресконференция, която в момента провеждаме, публикации в медиите, 4 броя, изработване на временна информационна табела, която е изработена, изработване на банер и публикуване на информация за проекта и за неговото развитие на интернет страницата на общината. Както разбрах, аз съм ръководител на проекта, ще приключи март, април месец, Теодора Юлиева е изчетоводител на проекта. Това е от мен.